Къде си? Аз съм твоята Генолева. Тя би се осъдил на смърт, но само си Бог аз лъжи или съднето на моята сладчайша съпруга приказа ми походи на пустиня. Умери се, любезна съпружа. Аз не съм друг, но същата твоя Генолева, твоята съпруга. Аз съм жива. Онези хора, които бяха отредени да ме погубят, смилиха се над мене и на твоето детенце и му оставяха жива. Ето, видиш, аз съм шни. Шни, това е закачена като лев. Не, завлича чува се. Тези той ще ги ръце в гроба си. Моето съпруже! Церни пострадаш моето Генолева! Аз съм наистина твоята Генолева! О, сладко мое чело! О, огледало на лицето ми! Кажи ми, сладка съпруго, как си ти преживяла толкова години